Чакай, спри! Ако има някъде... Гъза влези! Бум! О, това е малкото, е зверското, бе! Е, да бе, чакай малко! Е, така, хопа! Чак са! Кой ти ремарке, бе, мой? Да, могнал. Той едва с ремаркето тук, тежковица. Верно, какъв е това? Бимбъзъл. Айде. Бимбъзъл. Само бимбъзъл е. Сега готови ли сте за най-велики автомобил, който се намира ето тук? A few moments later. Защо е стрена тази кола, бе? Майко! Прескара. И аз така. Айде! Ти къде си му предпринакал? Качи се на зърлото! Какво става, бе? Ти трябва да ги убива, бе. О, той са ТВ-то е наш. Момчета, бум! Даваме с 300. Чакай, са шмият стировете пред мен. Как го сгазих, бе? Проблеми няма. Имаме така някакви трактори, човек. Няма проблем. О, тук умираме. Не! Не! Пада се в дупката ли? Качваме да се в дърво на върху дървета. Проблеми няма. Стой! Аз ги изчистих. Ще почне да стрелям зле пълен купола. Чай да си купа стик за гов. Чай да си купим патрон даш. Без това не може. Series A Bikers. Днес ще претрепваме някакви байкерионета ли бе? Трябва в някакъв изгубен лагер да се промъкнем през нощта. Да убиеме гардовете тихо. И да занесеме техните ванове на Рон. А вановете трябва да са пълни с някакви... С камазняци. С тежки наркотици. Да. Бинбъзъл с вкус на кокаин. Има ли други бимбъзъци, да виждаш дракон от тях? Мога видиш дракон, мога видиш и тръба. Зависи от това тръба. It is time. Винаги ми се пускат тия... Какви сме тежки, ле. Оле, за какво сме такива здрави батки? Еми, защото сме си такива, какво? Капа едно, две, три. Ех, е... Тежки баткерионът. Малки батчици. Аз съм не така. Скелетрончо. Добре, аз съм с най-гангстерската кола. Добре. С най-голямата ли? Това е кола ли е някакъв пак? Ще видиш. Той нали готи минали или по-миналия път ли? Кога беше пак с такова возило? Да. Подобен ти бузил. Yeah. Тежковеца! Няма мърдане. In the game, motherfuckers! Ще преплескаме тежки гангстерионета в момента. Аз с минигъна съм извадил. Човек, разликата в колите. Аз съм с кролбара. Ей, за какво? Ма твоя тема е... Half-Life, ти ли си? О, тя ме при Тревор ли, бе? Айде. Айде. О, това ще е пак психопатична. Добре, момчета, да знаете, че аз съм най-бързият такъв. Файс, може да се качиш в багажника. Да, чакай, спри. Те ще не мога качи откъде един бордюр. Стана ми интересно, исках да видя как ще го направя. Да бе, има ли откъде да го качим вътре? Чакай, спри. Ако има някъде... Готов ли си? Бум! О, това е малкото, е зверското, бе! Как ще стане това, бе, човек? Качи му се в багажника, бе? GTA Physics for you. Едва, човек. Той с това малкото направо го се сипа, бе. Той си едно го удари някакъв тир. Той с това чал направо. Тревър ни говоря, че трябва да им крадем наркотиците на тия байкарите. И това го знам вече. Тъй като ме видят с тая количка, ще съм много плашен между другото. Дай на дясно, бе. Съжалявам, като влак съм, нямам спрячки. Не, той няма страшно. В мен е проблема, спок. Че да бе, чакай малко! Ти ме обиш, бе, така да вкарах ти на някакъв паркинг. Аз се изфърлих направо от карта. Аз летя тука в гората. Оооо, ян, беби! А не, аз там не летя, не след камъка.
Да. Да не паднеш в краста, внимай. О, откъде наистина има, откъде се лети и аз да видя? Ние с Ник чуваме своите истории в краста. Е, майко, какъв е този храст? Дойдох да го видя за малко. Май намерих вашия храст. Не, значи тук не го чу. Чай, че аз намерих някакъв стълб, с който не мога да се оправя. Аре, бе! Ще дрипте, йо. Дрипто нещо ме предава. Те така викат, нещо се карат. Аз изобщо на жирното не има обръщам внимание. Ти пишал, човек, не трябваше да вземам тая кола. Ти що не каза, аз да взема малката количка на Макдоналдс, вижда с парак. Ще взема дъбъл холя-холя мек доля. Другия път всички тия колички. Следващия път всички сме с такива колички. Аз нямам такава количка, аз имам само тая. Колата на Макдоналдс. Имаш 1 милион обаче, само си закупиш. Имам 1 милион, да. Добре, инвестиция. Това как звучи? Имам 1 милион. 86 хилки коса. Хората постоянно ме питат, това си Ники, че как има толкова с пари да не са хакери. Разкри тайната ни. Сега трябва да си засрамен от себе си. Айде. Как иначе си позволявам такива джантите, ги няма в нормалната игра. Да. Човек, имам чувство, че куфърчета да ще излетят за всеки момент. Да ти пропусна за боя. Да, малко бавно спирам. Ти не можеш, да, толкова. Време спираше. Спирачният път беше скандален. Аз си ще спочвам. Това е голяма машина. Трябва да сложат една котва в багажника и така да спирам. Айде, тук излитаме ли? Една количка като моите таман. Оооо, откъли сме. Тревор се кара, че не ме обади. Отбити с хлебарките. Съм брат, в стълба директно. Добе, хлебарките майка. Тежкият бизнес с хлебарките. Хлебарките майка, брат, кинти. Оле, колата ми щупи дърво. Моята знаеш какво ще щупи. Тук съм, брат. О, мерси за буста. О. Аре, аз се бъдам. Това изглеждаше по-яко в моята глава, ама. Чак се, нищо, помогна ми да разбера къде трябва да отидеме. Чай да паркираме. Ето тук. Къде е Тревор, бе? What the fuck? Гаража за да се отваря, видя? Да хвърваме и да почваме, да. Момчета хрукнаха куфари. Идвам! Как се скри? Как се скри за това, бе? Айде! Ела тука, бе! Какво стана? Отварай, Тревор, йоне! Отварай! Хеви метал, момчета! Хеви метал! Момчета, какви това били сте? Чакай, ние трябва да сме в багажника. Трябва да влезнем тук. Е, тук трябва да влезнем в багажника. Ева, чакай. Дагаме маски. Тук защо толкова оръжия? Така yeah. Всички може да ги вземе, нали? Да. Уаааа, какви са те оръжия, тук тежки помпаци, леле. Мале, и сега трябва да отидеме при динги. Какво динги да е, брат? Искате ли всичките да влезем в една глама, в малката няма се съберем? Няма ли в твоята? Аре, аз се качвам така отзаре. No thanks. А не, ние трябва... No thanks, минавам през твоята направо. Няма проблем, брат. Ще си купим нова, фрик вестница. Тактическа направо. Готио само леко да не скърча. Чакай. Значи качаме ли се в кола за 10 метра? Да! Кой кара? Аз се закарам. Аз съм... Уу, тази лодка съм. И шофер има не. Давай. Айде с колокче. Какво става? Аз ще карам. Играта е с братя да караш? Да, три пъти си бутаме. Не мога се качи на повръща. Опа! Пусти качва с нощ, да запукаш лодката. Така е, наляво трябва да сме на шор. Go to the dinghy. Take the dinghy to the shore. Take the dinghy. Ооо, с 3000. Имаме нитро, ако искаш. Опа, нитро ли? Та кола ли? Та кола, тази лодка ли ти, бе? Еса, искаш ли излетим са? Цък. Ще излитаме с лодка, бе? Сега сме крипи. Ооо, ма ние верно подскачваме на лъжество. Само да мръвам, нека към контролът. И пак се клатим в тандем, ме, така ще стоим. Аз имам чувство, че няма как да сме тихички, но що му казвате? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Тихи сме. Само тихи, трябва да отидем, бе. Е там във брега, забиваш се с лодката. Точно в ето, в етая делото там на среща. Да се забили с лодката? Сега ще стигна. Ще кажа, че естуар, обаче това е делотовица. Давай! Да прескочим ето остров освен. О, ние тук трябваше да го убиваме тихичко, аз това го помня, май. Да. Значи да не влизам разкъде. Не. Абе, влизам, бе,
А така, хопа! Чак са! Ще се радвам, че си. Моя чак изкара парашута! Моя се изкара парашута, чак! Кога сте бърза и летяща лодката? Трябва да са заглушители да действаме. Да. Тихо и спокойно. Аз моля, вляза с нож. Аз никой не виждам. Влазам с ножовица. Как и снайпер с заглушител? Къде са лошите? Или виждаш не червени точки са, обаче виж какъв е проблема. Има и не тук са гледат взаимно. Аз ги виждам червените точки, но ги виждам ирала. Смисъл, да. Да. О, леко да ги... Леко да не ги... Айде. Алъртнахте ли? Не. Не. Апрел, не. Всичко не. Браво. Сти, пришинални. Айде, пад в главата. Аз нещо тук съм пускам на first person да е. Пълна скамазията. То къде е? Навлизаме тихичка. Другата страна това. Не, да не засече. Оп. Тук има един. Човека не го стави да се пини даже смете. И ги припуках, тя сте му убили никой. Добре, аз убивам единия тук. Айде. Това беше лесно. Много да. По-лесно, отколкото... Easy peasy, lemon squeezy. Аз никой не знам. Те първо започваме, бай, ама. Не знам. А. Един е пич, така се... Бо, кой това е? Бягай, газя. Какъв то пикап, майка? Това не трябва да вземем качвец. Той работи ли изобщо, бе? Ние трябва да намерим някакви банове, бе. А, ето. Окей, да ванс. Е, майко. Има някаква червена точка, внимайте. Къде? Отда идват лошите, между другото. Мога ли ги ръртвам? Сега вече тях мога да ги биеме шумно. Не, два да мини гина, тогава ги пътвам. Шумното. А, не, бе. Къде сте? Ооо, капака ми излетя, човек. Ма те са множко между другото. Ти се подаваш така, брат. Къде са, бе? Аз никой не съм. Аз намерих един ван тук, пиче. Ама не знам дали този дет ми трябва. Според мен ще, по някакъв начин ще е отбелязан на картата. Намерих тук два вана, двете до мен. Да, има някакви големи кръкчета там. Аре, аз взимам един ван. Това беше близко. Те са само два, май. Перфектен момент. Аз скачвам при Никича. Добре. Аз скачвам така. Дай багажника. Сега има пари на земята, взимаме ги. Взимаме парите. Добре, прибрахме кеша. Ще е нова яки ванове, ма. И жените. О, не го правиш. Не, какъв беше този камък, човек. Какъв беше този камък. Кобалът е да тръгва. Тук има тежки бомбоняци и тук отзаре. Бомбони ли има? Ага. Оу. Тук иска да ни убива да момчет. Трябваш да го пуснеш този моторетката. Опитах се, да. Искам да си някакъв молотов. Видях, че е молотов, чакай. Нямам задай така огънче. Искам да пробвам... Дай му чичи, удри. Ооо, молотовицата. О, то! Това го прегазих. Яко си мини то. Тия. О, виж това, още е на мотора. Как ще е на мотора, GTA логика. Ооо, езде. А виж мотора си кара сам. Пали, ме. Ще попалиш нас. Карай... Карай оръжие, ако имаш тима страх. Ооо. Добре, тя ги подпукахме малко тежко. Разпукахме ги, а не? Бибит! Ой, какво става тук? Ти проблема е. Ти ще ме убият, бе. Абе, ти оци. Чакай стики бомб. Грешното оръжие! На няколко патрона вече. На 30% хелсон. Ооо, той го запалих, леле. Момчета! Заряда има. Не гърмете, моля ви се. Заряда има. Може ли ги изтребиш тия? Че аз мога да се вършам назад на уноч. Да. И забия в някой стълб. Пре, напомня хелсон, супер. Добре, почвам ги сериозно сега. О, ето още. Не, това да са... Видяли как свърча това? О, ти ги убих. Да си знае, да си знае. Леле, видяли експлозията, човек. Гърмят. Никто не ни гони, за какво да ни гони, да не би да се стрелям с них. Гляга това сега. БАМ! Ооо.
Ти видя какво се случва този главата. Видях човек, ле, дали не го прегазя. Ха, мене му казвам, че е там да са трои. Некво оръжие, аз да мога такова, аз съм само някакво столет. Знаеш ли Узо? Ами той е Узо. Узо няма. Узото не се стреля, то се пие. Аз сега ме дойде сири във фризера от миналото лято. Срамота? Да отлежава там. 15 годишно Узо. Токато е стъкво, не е отлежава. Аз имам едно затапено в Димитровград, не знам колко време. Още мотор или е майка, костатка. Нищо, ние почти пристигаме вече. На там... Стручих фара, ама той е жив, нали? Фара, тол. Оу, тол го събори. Аз чак се загледах, че отзаре в багажника е пълно с кашони. Къв беше тоя пич, защо ма нападна? Знаеш, какво има даже? Нещо рейдж пише. Той се уби! Аз по как му говори, че се заби. Ние пренасаме някакви фигурки, бе. Да. Обаче в тях има друго. Бум! Сега се надяваме само тия другите двамата нашите колеги да ни изгърмят с тяхния бус. Всичко ще бъде на ръка. Много вероятно изгърмим. Как точно мислиш да паркираме? Исках да направя яка маневра, ама не ми се получи бърка кълчета. Добре. Важното, че сме тук. Давай, тук сме найс. Тук отляво, сега деликатно паркирай. Упс! Какво се случи? Малко ме скликнах с гранатомета, ама... Как? Че ти откъде захождаше? Аз съм нещо го давам огън. Който и ремаркет е моя! Да, могам. Той идва с ремаркета тук, тежковица. Верно, какъв е това? Чак се ще го посвяш. Ето ни. Не го продължава! Не! Е го, е! Какво е? А, добре, аз чих, че някой нещо умря. Топът се е крил до сега. Всичко е наред. О, да? Мушили сме, да. Най-да почва да си пълни сток. Че ли го е? Така не съра пред вратата, освен ко Тревор не ми каже. Че да видим сега, в фигурките как? Чупи ми. Ехе. Бимбъзът. Айде. Бимбъзът. Само бимбъзът, бе. Едно от тия хапчета е нищо. Пласибо, другото е екстази. Да. И си вземаш на късмет. Плацебото е. Айде. Още един сетък. За тежки бинки в джобеца. 15 бинки. Ой, ес, бейби. И виждаш дракони, мракони. Или виждаш дракон, или виждаш мърдат до бърдетто. Дигнах 68 ранг. Ооо. Скамазия. Сега само да не забиеме на тоя лоди. Пак, стоиме, гледаме газагата на тоя. Айде, черен екран. Ако не друго, поне черен екран. Айде. Аз дори още черен нямам. Аз между другото на един епизод изразах само лоудинг скриновете и така нататък и спестих 22 минути. Опа! Ето ли така? А що сме само тримат? Виж как се прави. Моето още има черна град, нещо ти бъде трудно. Точно! Което са насилие, момчета. Пляс! Ела да скачиш в моята невероятна кола е тук. Ето ли бе? Чакай, моля те на ръга просто за вас. Това е някакъв нож, бе, брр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 рr Чакай, какво? Чакай, аз всъщност май мисля, че мога. Директно през телефона да пусна мисията. Пускай. Аз като съм в друго лоби, моля се, Джона. Готов. Да? Не, ме, пускай в друго лоби. Не можеш да възгазиш ли? Толкова си. Дано после да си имам... Абе, аз вече имам почти 1,5 милиона, бе. Брат! Виж, отново. Пари като вести. Отново има цензурен екран. Да. Това е пикселизирано. Добре, бе, ние забелязате ли, че последните може би 4, които правим са все сетъпи? Няма ли да стигнем до самия хейст? То е някаква сложновица, мисля, че. Или е някаква тегавиня. Сигурно. Мене супер, ако ми се беше пичало. А тук ще има някакво парти. Парти за ние. Айде. Какъв е залезан? А виж, има на доктор Ливай на коленките. Да, пъс!
Но само на един кръг такъв. И да че се остава още едно, ма и след това е хест. Толкова подготовки се едно. Еми... Той не е то пълен психопат. Ама до някъде е. Цепно вежата. Култов е Тревър. Един токат е по-го Тревър. На плесница с крак. Бля, колко се тъпи сме направили. Значи това не е последното тодо. Значи ще трепим хора. Не, как се кефи обаче. Then all we gotta get is the chemicals that chef needs to get his lab up and running. Изехме 5 различни видове хапове, сега не трябва ли ще вземе? Да ги е така, уит! Пласираме! Уит! Ме... Уит! Ето е! Гранд иде! Ха-ха, как се те? Аз съм лукаут! Айде с турби пак! А каква е тази психопатска маска, брат? Стурбили ще сте? Да. Искам да дадем някакво по-интересно, ама явно не. Аре, аз съм класи, класи. Аре, съм като хорор, някакъв. Аз съм последното нещо, което виждат. Сте турби и култура. Турби са супер хитри. Турбите са on point. Аз съм готов. За какво ти е истинска маска, като можеш просто това? Да, турбици това. Да само да не духне вятър. Турбарата и айде. Има опа, разкриха ме майко без това. Сега готови ли сте за най-велики автомобил, който се намира ето тук? Това е тирует. Защо прибихте жената, бе? Бра па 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 па. Оооо, каква е тъжната колица, бе? Това е най-прекрасният автомобил, бе, бър. Ходи да продава желязо на скрап. И то варил, знаеш кой има в него? Чурба? Тежка сливова. Дай, мръско нагоре. Ой! Замена сливовата. Човек, ти къде ме запрати? Заседнах край. Изтърваме. Нямаме мощност да изтеглим. Тука набира с този казан. Почва да пише ракета. Ще сега не е лесно да набере. Нагоре по баира. Трябва хвърля малко да скича, иначе става лошо. Ако трябва да слезнем да поразтовариме казана. Ще трябва малко помощ, да. Че иначе не може да взимаме завоите. Ще скъса пружина от така нещо. Ще тане скамазня. Това направи човече! Тежко изсвърча. Блъскат ме майко беса. Тенкс прилита така с колата, че аз да правя. Като дядото на един колега вика, ето моите момче с долу семестър, бам, 200 кила ракия. Да си имаш. О, тук ще се... О, не. Майко, тук видях, че не мога да се прескочи това. Дали ще спреме? Айде! Аз ставам. Тенкс, ти помогна, стой там, стой там, идвам! Идвам, аз съм потъп! Айде, дай, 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 дай! Ооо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 оКакво се случва тук, момчета? Лад, къде се намирам? Какво е това? Фърчи! Защо е изтрена тази кола, бе? Аре, аз ми имам опро тога. Тя при тебе не падна. Аро, върни се ли падна. Ой, гляй го тази това. Обратно, поливавата тук. Аз падах във вирч. А, 4 човека сме някак. Пикъпа ми е по-добър от пикъпа ти. Oh! Айде, бако, идем тук. Е, това е. Ще се лети, е, чичи. О! Сия! Върта си с инжирчето и не ми дреме. Добре. Човек се това. Ой! Обратно съм на път аз. До сега кръстосвах реката. Помощ! Падна така долу в реката и аз. Осен попа и да забера. Ще ми трябва помощ, да.
Чакай, чакай. Идва му, бяга, идва файс. Виж се ми без капак. Това е. Wait reduction. Е, тук минаваме така. Цак, айде капака, за кво ми е капак? Готя! Каква таскова, човек? Човек, че загледах тебе. В църквата ли се удари, лад? Тук е... Яко кикфлипо е. Да. Аре, конкурс най-счупена кола, до кой докато стигне. О, моята си е предварително счупена. Майли... Майко! Това брех да е момчета. Аз върча тук с 300. Това голямото като докосне някаква кола и отлепя директно. Оооо, скандално! Там си как всички крещят и летят. Това всеки неговият си филм е като прескара. И аз така. Айде! Ти къде си имам предприлъкал? Ай, бе, бе. Това качи се на дървото. Дървото... Почвахте се катерите с колите на човек! Качи се! Само ще карам за два сега. Какво става, бе? Чувствам се пресвакай, че съм напред. Върнете се на само ти, трябва да се види просто. Е, не. Още много напред. О, добре. Айде, да оставим тук. Айде. Какво направихте? Качиш се на едно дървоше. Плата му стана горе. Майко! Готя! Паднах. Падна, бе. Е, влизай вътре. Що бие така на... Тук е някакви гори, минавам. Какво се става? Да, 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 аз съм в The Forest. И това на някакви гущери си пекли. По някакъв, по най-скандалния начин се предвижвам тук. Да, аз направо си... Ема и мене. Си изсипвам. На дървото, човек. Аз не слизам, аз изсипвам. Чакайте, бе, това имаше в синглплеер, имаше такова, бе. Да. Е, тук е трябва да бъдем. Ти трябва да ги убива, бе. О, той са ТВ-то е наш. Момчета, момчета, ви... Аре, аз към ще умра моментално. Не, нас не махна, нас не махна GPS-а, не виждам. Че да вляза вътре, човечетка. Не се издържа. Служи си колана. Не, нас не махна GPS-а. Тур ми дава всеки четка, вътре. Кво става? Кво става? Даже не стигнахме до мисията си. Кво убихме? Нещо взривих, май, което не трябва. Нещо си взриви, ама не разбрах. Айде си хапваме така. Кенди. Нещо важното е, че аз се качих на дървото. Е, сега поне ще ви пусне при нас. О, дано. Щото ни по смърт не може да стигнем как се качваме на дървета и падаме от леглото на пикапа. А ти какво взриви, Никич? Някаква кола, май не трябва. Значи имаше 30 колена, с оцелих тази, която не трябва. Розовата помпа ето я. Да, да. Виж, маската ми взрива. Това е back in the game. Другото, най-хубавото е, че на телепортира тук, което е супер спорът. Да, да, да. Аз служим една маска и така. Аз съм класи. Аз трябва да стигна до някакъв позишън между другото. Да, и аз. А, и аз съм. На лукаут позишън. Правим го? Той е на моста там, виждате ли? Има едно мощче. Да. На него трябва да застанем. Готин с тебе сме ground team, нали така беше? А, не. Не знам, мене макара да отидат до някакъв... Опа, съм прещи, падна. Това е баш като в синглплеера, въобще. Това съм на позиция. Сега трябва да ви изчакам вие да застанете на позиция. Да, ние трябва да станем на пъти. Не влизаме резко. Казва, ти го пръсвам. Аре, почваме ли? Чакайте, и аз трябва да стана на позиция. Не взривайте коли. Момент, момент, чакайте. Готови ли сме? Така, скъм аз на позиция. Protect the ground. Тим. Къде е този граунд тим, който е, трябва да сготвим? Чакай се, ние трябва да откраднем тези неща в дясно. Аз викам, почвайте да снайпате хора. На три. Едно, две, три. Айде. Винил, приключи. Така... О, каква глава му набих, майко.
Аз не виждам. А, добре, виждам хора. О, добре, добре, виждам много хора. О, глава, айде. Аз искам да си ги снайпам, Ми пуска някакъв хип-хоп. Да. Знаеш какъв снайп ще направя аз? Удри! Някакъв бит трябва... О, тук защо се взривяваш? Да, внимавайте, не взривайте, защото ще приключат колите. О, някой тича тук, само няма да тичаш. А, окей, окей, няма да взривявам. Само не тича. Ма, аз мисля, че ги приключвам. Е, само че не тича, сигурно си. Давай. Аре, взимаме ли ги тя? Има още някакви. Колко много излезе. Да, бе, има още някакви. Тук някакви ми потичат, само не ми потичат. Къде са, бе? Не знам. Излезнаха ми от Point of View-то. От Field of View. Зад мене? Зад Готю. А, не го приключихме, добре? Така отгоре, човек, от 7-а, 10-а броня. Къде го, бе? О, чакай, бе. А, видях го. Ти си показна само Маздор, всичката. Видях го, видях го. Спрей енд прей, тук влак ве мина, лудница, холера. А тук някакъв влак минава. Да. Идвайте към колите, идвайте към колите. Идваме. О, не, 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 не. Добре. Ма тя тая е двуместна само. О, има още хора. Вземе тия бенсусите. Ето, камион трябва да открадне, значи аз съм до единия камион. Ама, да ги чистим първо. Да, съм с толкова много. Ама те отдолу идват, отдолу. Къде са? Само да минима по дивина. Аз трябва да кърда ли? Да, ние граунд има, трябва да ги вземем. Мале, то го направихме на кайма. Чувате ли камиончето ми? Не, аз съм с някаква картечница. Да, ние трябва да не го вземем. А, да, ви вземете то другия. Картечницата. Добре, аз взех другия камион. Добре, качва си да ги препукваме иска. Качваме ли си тук? А как да направо се... Направо на картечницата. А как мога да отида там? Какво трябва да се прави? Слез и отида в багажника. Кича са на багажника и не цене в месеч. Така става. Чек само малко. Ооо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 о
Бити ги. Ай, ние тръгваме. Айде. Задръстване ли има тук в чата, дай? Задръстване има. Припукваме хора. Бре, откъс сме наляво. Ой, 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 ой. Кричи, майко, правиш? Те, че му е като някакъв тюлен. А, вика ли учете? Шорткатовица. А, шорткатовица, аз съм с товарен камен. Добре. Аз как съм се качил на това и не падам, не е ясно. В смисъл, Рамбо, ти ли си? Хубави сте грайферите. Ники, че ли гъзи храстовете, само това ще кажа. Добре. Храстовете са опасни. Аз ги познам много, бе. Храстовете. Без здрав караме с храстовете. Храстовете са важни. Ой, ой. Тук някакви пилета префръчат. Мене макар да задължа напред, връщнат. Мале, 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 то товарен... Холера! Няма проблем. Давай. Добре, между другото, ние сумата и време. Ние трябва 7 км и половина още да пропътуваме. Тия тирове, ние трябва да бързаме, имаме 6 минути. Давай, задавай моя челада. А ние сме ескорта. Така че... Бам-бам-бам! Умбро! О! Даваме с 300. Чакай, сега ще минат тировете през мен. Как го сгазих, бе? Виж какво, виж написа. Виж написа. Ти го изравнил. Давайте, момчета. Продължавайте, продължавайте. Не, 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 не. Нека че падай, човек, тук е ужасно. Няма, няма. Оп. Дай ти дам малко турбо. Тук ще стеме ли скача? О, не, не, падай, не падай. О, тук има лошо. Падаш ли? Готвим, влезе резко. Друг те взема. Ти падаш се тук при тия. При това лое. Чакайте, момчета, внимавайте. Защо го скажи така? Ей, само не ме стикаме, иначе ще падаме. Той нещо направи и аз паднах. Ударих малко страни. Ако продължим напред, те ще наредят. Няма кой да напази. Аз ги сгазих, няма проблем, давай. Оооо, добре, добре! Ще трябва да спити. Момчета, ара да минете по-дос. Проблеми няма. Йо, как търкаме. Тук е някакви трактори, човек. Няма проблем. Оооо, тук умираме. Не! Падахте в дупката ли? Качваме се в дърво, на върху дървета. Проблеми няма. Чува, наред. Стой, стой, стой! Не, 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 не!
Аз ги изчистих. Ще почне да стрелям, за да е пълен купола. Не ни трябва ескорт. Леле, ние откъде минаваме? Откъде минаваме? На нас момчета ни трябва ескорт да стигнем живи. Никъс, спри. Никъс, спри. Не, тук сме, бе. Спри това. Просто спираш ето. Че, откъде? И правим е така. Леле, ги изчистваме. Леле, защо сме тук зарива, бе? Взехме ли въдиците? Тика ли гавам, ти имаш една автоматична въдица, е така да стъгнеш. Ама няма не стигне времето, така може. Да, имаме 4 минути. Давайте обчета, вие. Не, това как се качва, бе? Лад, как трябва да се качим? Аре, готов. Айде. Чакай, кой беше? Аз съм в храста! Мерси много, че напазвам, между другото, сам това ще кажа. Еми аз съм в някакъв храст. Виж това къде гръмва. Да, нас към аз. Момчета. Ние спираме да хранем две RPG-та и продължаваме. Моля ли да се мръднем от това или не? Не! Какво става? Ай, не! А вие си взривихте колата ли? Ми, не точно. Добре, че опа се харам внимателно, обещавам. По-елегантно. Какво се случи в този епизод? Качих се в дърво, заседнах в храст и какво ли още не. И ни даде, че сме умрели в храст. Да. Умряхме в храст. Мале. Умрял в храст. Пак ли трябва да ги чистим са? Май не. Да. Ще видим. Къде ще ни пусне? А не, изчистили сме ги. Добре. Чудесно. Аз трябва да взем горния камен. Аз взем долния. Много долен. А чакай, тук има армор, че. Mm-hmm. То ние сме на макс армор, но то... Да. Ако се го... Да. За всеки случай, аз като видя нещо фри, идвам да го взема. Айде. Сега ви трябва да минавате пред нас и да гирините. Искам палци. Okay. Да стигнем до някъде. Да. Тук завоя много тежък. Кай, не докосвай тия сандъци, че... На всеки случай това е много здраво. Да. Минава от всякъде. Мале, не помня. Готов, внимай се завоя тук, че... Внимайте и в тунела да няма паднали хора този път. Да, защото някой ще бъде плакал. Сигурно се надявам, че няма да падне някой. Капа едно от двете. Да. Мале, виж го. Его трактора. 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 Минава. Не преди трактора ли са за батачмета? Колко елегантно минаваш обаче. Не да казваш голяма дума. Може би трябваше да го казвам това. Да. Аз съм first person вече. Никой вече. О, аз минам first person. Трък симулатор. Трък симулатор, точно това ще я кажа аз да. Добре, чакаме от къде първия завой да няма скамазил. Виж как готвяме някакви дръва. Аз виждам само задницата, пътя не виждам. И аз. Мане по-филмарско с пръст. Ако паднеш някаква дупка, аз съм веднага. Ай, я бе още малко напред, там има лош. Евротрик симулатор, драги зрители. Евродрък симулатор? Така завоя много тежък на first person. Айде момчета, продължаваме ли? Добре, май не трябва да ги взривяват на само бъдите, те са по трима човека, е. Да, но ние пронеже ви чакахме. За всеки случай. Не се поиграем малко. За всеки случай. Аз направим влизам. Зашигвам, аз съм смел камион. Бум! Смел камион. Чао, идем без вас. Някъде има жив. Добре, не задълго, ти го отнесе човек. Това като гледам не беше много жив. Да. Ема, аз сега да слезна. Тя да слезна да ги оцеля с RPG-то, ама не... Да, нещо е такова. Така палатки, малатки. Ооо, как се те малатки. Палатки, внимавай с тях, бати, ще са някакви много здрави. Никой, че не умира. Тя да оцеля с RPG-то без диска. Готово. Айде. Ние направо как минаваме през тия, не ми се разказва. Майко, толкова направо. Ако вие сте смели камиони, ние сме... Отиваме на сватба, момчета. Смел пикап. Отиваме на сватба. Чеченска сватба е, това е. То с вратата. Ето, сега ще му каза, здрасти, гледа. Цак. Бой ми стреля, брат. Ей, те хвърлят някакви буби, внимайте. Уу, неки че толкова направи. Чакай, да го направи. Оп!
Още един остана някъде. О, там е да чуди шофьора. Аре, 4 минути имаме за 4 км. Ники, че ме вика убийство. Ай, зе. Вие се сгазахте. Що паднах от... Ники, че дай бързо, може да свършим мисията преди тя да се самоубили още веднъж. Давай, айде, давай бързо, бързо. Не от тази има. Чакай, ти защо падна лад? Не знам, не знам, нещо стана. Ей, ще ме пръсна това. Чакай, стой! Давай, качи се бързо. Опитвам се. Добре, давай. Оу, идват някакви зад нас, внимайте. Идваме. Той ни идва. Да, искам да взем бисквитка. То миниван отиде. Че да е? Вратата, човек! Вратата само няма да отвариш. Само вратата няма да отвариш. Не ги палим така наред. Няма проблем. Ще вижда яко, ако си изривя. Кич, при тебе поне не идват, виждам. Да. А не, имате... Има, има. Не за дълго. Оу! Добре, още 2 км, правим го. Правим го, правим го. Леле, ние сме на 3... На 37. Ма ние сме бързи, ние набираме. Разказах два тежко. О, как ги размята. И чакай, аз за всеки случай, така е. Е, тия ги убих директно с по един изтръп. Аз за всеки случай взривявам всички по пъти. О, не! Не! Това беше на косъм, леле. О, гумата ни гори! Поширога си те, ма! Да извада... Ао, на едно кръв съм, на едно кръв съм. Къде е поширога си те? Няма! Човек, джипарата се щупи. Не, не кърмете! Не! Това не трябваше да го взривявам. Айде! Това е един километр от това. Отиде. Еми... Трябва да пробваме пак. Гумата се запали и край. Гумата запали и аз взривих някаква кола до нас. И ударната вълна. Всичко свърши. За секунди. Якото е, че вие трябва да ни ескортирате, а ние се опитаме с... Пълната противоположност. Еми така се получи, Сан. Не! Аре, сега сме заедно. Аре. А в камионите ли? Абе, ако можеше, ако можеше да изкарам през позорца гранатомета или рокет ланчера, всичко ще ще наред. Е, да. Е, да. Може това, че сега нямам амуниции много. Да стрелям този път аз? Ако искаш, добре, айде. Се... размени малко. Сме. Ла-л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 а-
Купих си амуниции. О, това се усеща много дръсъщо. Представя се с моето каране. Какво е било? Аз през цял дрен си мисля, че ще излетя. А най-дръсто, че в някакъв момент, смисъл, по принцип не излиташ, но в някакъв момент поради някаква причина нещо изфърча. Да, да, да. Така че имаме го в предвид. Всичко е възможно. Внимай сега с трактора, откъде ще скача. Ой! Всичко е наред, всичко е наред. Айде, трактора остана без гуми. Трактора магазин. Тук имаше, ей, тук бях в лошите филео. Да, да, да. Добре. Припукани готово. Смерите, камиони две, идват. Е, там долу имаше още. Тама ще научиме по-добре хейсти. Да. Вече сме професионалисти. О, на first person, кой е як това? Holy moly! Че, че не ги изчистихме. Мале. Така правя цялата работи. То. Така, идвам. Идвате ли? Ние ги припукваме. Идеално, идеално, ние ги припукваме, да. Елегантно. Ги обработваме по пъти. Топна в ръката като крал. А че ето с не от лошите. А, те тук бяха от лошите. Това е от лошите. Ма те е така ленче като страфирах. Е, само не се доближава до него, за да настане с камазия. Да може стане лошовица. Виж, идват още зелени. Зелените джипари. Пълни пари, пълни пари с мари. Даже се поддръпвам лекичко. Случайно да е демиджен. Ти е също лош. Давайте.
Напред сме. Това ще се взриви между другото. Не, му помогнем малко, е така, щоинг. Така... И след камионите се тръщава. Той е шеф. Бой, той бе да между нас! Тук е. Това живота му минува лента, тъжко. Ма той умря малко, макар. Няма проблем. Идва. Зел дал. Бой, не викна камионите. Айде. Помпаха ми армора. А, така бе, човек. Леле, колко са тука, майко ми. Да бе, ние посума на предишния рън, викат бяхте на заре, тъй че знаеш колко избихме. Гледай какво правят. Те са луди. Луци ти. Не бе, цели ги просто в шофьора и те спират. Точно да. А цели ги от двигателя, това се XC. Гледай го толкова прави къстия маневри бе. Това е лудо. Тук още двама, внимайте. Двама живота. Отпред има още. Айде. Оп, убих тук шофьорите на предния. Имам само 8-тим патрони, ако не. Не знам, къпе ми зверли. На косми! Ле. Да, шефка, тук ще се дърпа ли коста? О, тук е скалик дома, готи ми най. Чисто е. Чакай, той ще гърми! Аз гледам само някакви коли, никой че ги е избил по пътя. Дай. О, идеал. Иде, лизимо! Тъп, сколко го сурнах под колата, наистина. Да. Така, продължаваме. Още 2 км и 300. Ние всъщност трябва да караме пред вас по принцип да ги разпукваме. Да, да ги оправим, няма проблеми. Щом няма проблеми, всичко е окей. Да. Ай, ние сега настигаме. Боен тир. Смел камион за масък. Смел камион за скамен. Само няма да се взривяваш върху мене, брат. И ние сме точно зад вас, между другото. Да. Перфектно. Би трябвало да успеем този път. Ако не, така че сме елегантисти. Елегантисимо. О, тук има резък за лъжи, готи зима. Трябва да бием на десен. Гледал ли си Need for Speed? Да. Е, това е. Е, така. Да направим някакви маневри. Се бях за къщи, че да е злода. Да. Тук сега влизаме, резко и така. Няма шефове с ремарки на този път. С ремаркет се дай да дойде, че. Така да не сгазвам някой, да не сгазвам някой бъде с коя. Потка. Е, сега е много тим лайф си се сгазвам. Е, това е. Направихме. Успяхме. Е, готова, виж ти го колко ще слепи. Виж колко ще си, че най-накрая пристиг да там. Е, колко килограма сме взели спрямо? Ехе! Ама си построиш къща от това. Сериозно. Отваря си стената и си припуши. Кой си направиш трон от тия тухнички? Да. А, чай, че. Но... Но, що всички толкова бързо се отказахме от Тина? Мип. Значи, още един сетъп. Сетъповицата е перфекционистка. Така да няма нападаме. Платинал човек да се взриви 2 мина на път и се качи го в дърво. Това е заради колата, да. Не се качи го в дървото, да, човек. О, бързото е да дава експириенс. Чата ми вика, играйте на хард, ние на нормал не мога да говорим в изкото. Ние нищо не мога да правим. Направихме го, бе. Да, всъщност. Грешка нямаме. Да, се качат към върх пейката и така. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надявам се да ви е харесал, ако е така, може да преплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да посетите каналите на тези трима плебове. Штоинк! Също така да се абонирате и за вашето следващия път за още скамази в GTA 5. Чао!